И здравейте хора, аз съм ArtoBG и днес ще снимам в магмата епизод 6 и така мисля. С мен е Enderwolf. И ще ви показвам развитието си, тъй като, нали, знаете от миналия клип Вампи, тя вече не е наш тим, тъй като ни излъга за едно нещо и къде беше много важно и ни прецака и ние рейднахме. И и сега ще ви покажа какво бехме взели. Тези глави. И тук всичките честове така нагоре, тук и тия трети. Какво? Марк, ти докато си обясняваш евента, ще почне. Айде, ще стига само за евента. Супер хора, виждате какъв чудесен момент фанахме за клипа. Да кажа, евентите тук се провеждат доста хубави. Да, сега ще ги видите. Нека си свалям всички локути. Тук да ги оставя. Така. Warp, Drop, Event. Спаун. Още ли е на спауна, бе? Сървъра се рестартира, заради това още няма всичките варпове. Но ще ги аднат. Точно така. Лека. Опа, извинете, да си подрежим инвентарите. Така. Нещо ни заби така, лекичко. Ти на колко FPS си, бе, Марк? 15-20 бац. Той, че има много хора заради това. Ма пак не ми лаги. Днеска наши къде отиде? В колко станах да играя, човек? Да, в 5:30 казай. Не. 6:30. Да, този човек е много ранобуден заради вас. Виждате колко труд полага, за да качва клипове, защото и той качва клипове. Той ми помогна за доста неща и също аз на него. Линка му към канала ще го има в описанието. И като цяло ние сме почти най-добри приятели. Да. Така да се каже. Аре, бе, то няма ли чупи? Да го знам, но набавен. Кажете ми, ако искате още клипове на Самп или пък на CSGO. Ама той нещо ми са бъгнат, май CSGO и ще трябва да го оправя. Ма то чупи от другата страна, бе. И аз веднага... Хора също, аз и Марки забелязваме, че някои хора не харесват клиповете му на CSGO. Мисъл, нямат много гледания. Да, и заради това ви питам дали искате още да снимам на CSGO. Не правя често опенинги на CSGO, защото просто не ми се дават 2 евро или там колко беха 2 евро за кейове. Иначе с удоволствие, ако примерно се падаха, примерно като дигам левел, може да снимам клипче, защото то ми дава кутии пак. Мали, къв меч съм взел почти в лука, Марио. Къв? 10,75 взима, бац. Шарп на скри. Искаш ли ти кажа такова? Това. Чакай, аре чакай да събира, бе, тука. Шарп на скри, Knockback 2, Банфартер под 1, Fire Spec 2. Аре де. Да, Тато Слов е нещо като оунър, да кажа, защото той прави евентите, прави спринт евентите. В смисъл прави всички евенти и още доста неща. Е админ, аз заслужавам много повече от админ, според мен. Да, Тато Слов. Защото той постоянно в сървъра. Ако Тато Слова гледаш този клип, ти за мен си заслужаваш тук колнар, бац. Да, Дарк трябва да е админ, а Тато Слов е колнер. Да.
Защото гледай клипа. Защото тато Слов, ти винаги, ако гледаш клипа, ти говоря, ти винаги си на линия, аз поне винаги като съм в сървъра, да виждам, че си на линия. И следиш много за хакери. И си доста отговорен. Да. Отколкото хелпер, например, той стои по 3 часа АФК. Да. Дедарка, ако го гледаш, не се сърди. Той ли е хелпер? А той тато Слов снима ли клипове? Да. Ма отскоро ли е почнал като нас? Май да. Има 100-101 абоната некъде. И да, хора, по принцип не снимам толкова често, защото нещо ми е бъгнато ли, има вируси, къде на работния ми плот ми излизат постоянно някакви реклами и като си преинсталирам компютъра ще качвам по 10 клипа сигурно на ден. Ама ще са по 10 минутки, ако искате да са по 20, ще бъдат около 5 някъде. Защото все пак за 20 минути такова. Забравих какво да кажа. Защото за 20 минути един клип се качва за половин час някъде. Или пък при мен един път се беше качил за 10 минути. Да, хора. На мен един клип за 10 минути, който съм направил. Ево при тато Слов ще фърга книга с 15 000. Охо! Какво? Да не я вземе? Не бе, то са има граб евент. Абе, ти чак сега ли ги отворя? Аз не знаех. После книга с Next Sprint Event и кейове. О, Вижте, хора. и кейове, сега ще оттеглиме и кейове, бат, супер. Снимаш ли още, бе, Марк? Да, бе. Окей. Колко граб евента ще има? Марио? Хора, ако някой от вас гледа моите клипове и лаги, сори, но компютъра ми не е от най-добрите. Да. То прави джъмпа. Аз отивам до холма. Да се изпразна. Хора, клипа, ето виждате, вие няма как да видите, клипа ми е 6 минути. След евента, след кейовете, ще се биеме малко и това ще бъде за клипа. Искаш ли вместо да се бием да направим едно в едно? Не, не искам да губа просто. Няма да изгубиш, бе, човек. Ти ме научи на тази игра. Абе, не искам просто. Малко храна си вземе, хора. Хора, Мартин се прави на... Не знам на какъв, но знам, че ако направим едно в едно, той ще ме килна. Може би. Рано. Да ти изчакай малко. Окей. Хора, чакай. Аз забравих.
да идем на спална. Защото има евент още. Колко FPS сме? 12 FPS веднага, като пъкнахме на спална. Сега какво ще правят? Тато Слов, кажи нещо. Тук съм. Окей. Съберете се мята книгата с парите. Марти, О, ако ги спечела половина на тебе, половина на мен, човек. да, и аз ако ги спечела така. То май е фърли. Ще има 3 О, книги. супер, има някакъв шанс да я взема, значи. И аз. Ами ако вземем аз, ти и бай Гошо, Абе, какво пътува бай Гошо? Той не е наш тим. В смисъл, човека не живее с нас. Ма го познавам. познавам, той ми е фен. Не само на себе. Точно, и на тебе. Ние сме тук великите ютубърчета. Да. С по 10-20 абоната. Абе, тия ма бутат, бе. Аре, бе, той не ме фърга. Той е написал вече кой е в хана, бас. Ми да. Я не видях, че ти зеля. Не. Май Сиколо бос я е взел. Сиколо бос май я е взел. Не, изблейки PvP. Ай сега фъргай втората Тато Слов. Фърлям втората книга. Фърли ли? Не! Ема не може да се фанали 200 човека. Фу, аз. Пиши и ти аз, бе, пиши и ти аз. О, Мартин. 21. Да беше Мартин 5. Трето. И. О, не взех. Я пак пиша аз. И аз. Ще напиша аз, бе. О, боже, ти можеш да пишеш през 5 секунди. Аз държа книга на Кит. На Кит Кауър. Фейк маци. Не, гробика. Гробика. Почваме. Снейк, айде! Сега ще видите каква бутаница е, хора. Хора, препоръчвам ви да не играете Снейка на 1.9. Аз нищо не Марти, виждам. ти знаеш ли що? Що? Защото могат да се бутат хората. Да. Ми да. Не минават като на 1.8 един през друг. Аз нищо не виждам, хора. Но пак успевам да го мина заради вас. Вие сте ми късмета. Той Снейка още не е почнал. Почнала! Да, бе. И аз съм сгоре и се качвам. Ама нищо не виждам. Добре, хора, справяме се добре за сега. Вие ми носите наистина голям късмет. Никога не съм стигал до тука. Виждате, хора! Благодарение на вас какво става. Браво, хора! Вие ми помагате, аз стигнах накрая. Мари, стигна... Да! Не знам как.
Просто вие хора ми Ти ми, бе. помогнете. Не, Ваня. Не, моля те, Марто. Айде, добре. То не мое. Ей, мале. Ревенч, значи вече ми не е приятел. Ревенч, ако гледаш това, вече не съм ти приятел. Виж, бе убит от вампи. Сега какво чакаме? Вампирката. Хора, ако спечела тези награди, ще ги възнаграждавам. Ако има кейсове, не. Не, базикам се. Просто ще видим. Ама няма шанс да спечела, аз ви казвам. Има шанс, бе, Мартине. Не, мама, базикаш. Моля ви се, хора, стискайте палци. Арбе, Татуслов, Реми, правете път. Ма как го минат? Това тука... От първия път даже. На мен това преди да... това къде си ти, много ми е трудно некси. Просто тичаш бързо и чакаш спейс много пъти. Майко, ние сме точно на едно блокче. То са май ще е невидим и ще прави купчета. Май. Добре, играй на F5. Само един път го цъкни. Ема, сега ще видим, той може да не чупи. Да не слага. Ще сложи, то така е снейка. Да. Добре, на F5 са, да видим. Май, колко човека сме на едно купче. Ма само един път F5. Да, бе. И така виж, то се вижда на къде слага блокче. Да, аз гледам право нагоре. То така се вижда навсекъде. Оп, аз паднах. Аз какво ти казах? Тъмън да се приближа и... Хайде, кой печели? Нека в 10. Адриан 10. Хора, не оцелихме късмета, ама ми помогнахте за да стигна чак до там. Много ви благодаря. Сега, след това, няма ли има спринт, бе? Ще има. Хора, напишете в коментарите какво мразите в някои сървъри. Аз мразя, че има много хакери и всички са тимове и само правят 2 в 1. Подкрепете Ендерово. Особено в този сървър. Вчера Марто Кинг, X-Ray, Flamecraft и Никсана. Никсана правиха 5 в 1, 4 в 1. Чай да се телепортирам до Байгош. Той ми казва да се телепортирам до него. То също ми даде някаква награда. Он ти тоже дадена. Той е на спринт евента. Нашия. Аз нямам изпит, така ще загубя много ясно. Ти! Това няма каза. Има. Що му лъжеш, бе, Марти? Виждате хора, къв съм слаб. Упарих. Само аз не съм се докачил. Сега виждате хора магията. Как става, си питате? Как става, както си става. Но вече има първи, гледате са. 3, 2, 1. И са пишат първия. Верно. Валентинката. И аз се багнах и не мога излезе на тази паежина.
And the 1, 2, 3, 4, 5, 6. Защо всеки път така бълва? Мартин 21. Топа Мартин 21, много добър, бе. Да, бе, на 100 неща са. Его на RPP, то няма смисъл. Мартин 21 на PvP е добър, спечели вече 2 неща. Он е всичко добър, то. Има дарба момчето. А ти нямаш. Не. Момчето Богобо. Аз съм се приготвил за киловете. Рес. Спаун. Сега идва Мартин. Давам киловете след 30 секунди. И да, хора, след тези келове ще рипнем 2-3 пъти. Сендерол и спираме клипа. Това ще е доста дълъг клипа. Чакаме всеки момент да ни дадат келовете. Хайде. Тук съм. Добре. Най-коре ми бан на Power Cup, мами на Sprint. Event. Тато Слов, бан на Коко 132, сет хоум на Sprint Event. Майко, а ти ме изказа на ревенджа, като си бех сетнал хоума. Гледаме сега първия кей. Какво ще ни се падне? Еми XP. Майко! Така ми залаги! Знаеш ли на колко е песен? На колко? На 4. Кицат, хора! Аз съм. И аз съм на 4. Майко, хора, каква бутанице! Еш, 2 пъти ми се пада кицат! Оли, на мен един път имах 3К и 3 пъти ми се падна кицат. Еш, пак кицат, бе! И се остава пак кицат. Пак как сби буталки. Между те хора не знам къде сбилия. Пак ли кицат ти се паднала? Не! Ей. Мали, какво е? И сега съм. На тебе, какво ти се падна? Я не мога да отворя честа. Еш. Някакъв Цацо Слов ми пише какво. Аз нищо не съм му викал. Мартин 21, ти Мартин 21 ли си? Не, бе! Той ми пише на МСГ, бе. Какво ти пише, бе? Въпросителен, какво да мека? Иначе се объркал с Мартин 21. Сигурно. Виж, Георги Георги по 5 сме. Дали на всеки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Аре, сега си взимаме неща и да скачаме. Значи... Къде си бе с това нещата?
Значи взема ни панталонки. Така. Тук нещо. Майко, искам да се махна от това место. Значи трябва ни само на каска. Тя ще издържи тази. Не. Няма издържи тази каска. В холма ли си? Да. Вземи ми една спиритка. За какво ти? За такова, за PvP. Добре. Ма ти не моля да си купиш. Ми нямам май пари. Не мога да нямаш. Я. Бало. Бало. В хора не може да си намериме. Еми нямам. Колко пари иска, я виж. Аз ще ти дам. 200. Трябват ми 64 пари. Колко иска? 64 пари. Добре, Ми трябва. 5,64 and... Еш. Pay and the roll 64. Да, бъркаш. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Така. Готов съм. Ще рипаме с шарп единица. И ти ще рипаш с шарп единица. Знам. Толкова много ми лаги. Сега... Майко. Сега ще взема и голденки. Аз имам 5. Добре. Така, храна. Аз си имам. Така. Ма то Мартин... Рейчката колко пари е? Рейч? Рейч. Такова. Стренг. Да. Ами... 200. О, имам пари за една странка. Така. Warp PP. Сега гледате как му правим 2 в 1 на Мартин 21 и го килваме директно. Мече му е шарп тройка, 2 маса. Ти си шарп единичка ли си? Да. Шарп единичка, шарп двойка. Остава. Така. Айде. Плюс трендката съм шарп двойка. Пи. И сега хора си пробваме късмета. Готов ли си? Стой. Сега ще ги трепа всички. Да, айде. Рипай. Най-долу. Той сега ще рипне това най-долу. Чакай го. В парти сме. Валка. То хакер, бе. Айде, килвай го, бе. Килвам го. Ей. Остана на 15. Ма той хакер ли? Не бе, той е много добър. Той е много добър, верно. При мен той остана на 3. Да, бе. Давай да си удари с флешката и... И хора, сигурно това ще бъде от Мартин. Холма ли ще покажеш? Ело до холма, пак ще се бием. Ес бе, браво бе, Марто. Къде е про-тройката? Нали имахме един про-тройка меч? Про-тройка? Да. Не знам, аз бих с про-единица. Оп. Ето го про-тройката. Сега ще го правите по това. И сега гледате хора как умират този. Мартине, бъде Инстанхелтката ли ми такова възвръща живота? Да. Добре. Ама за време нема ли некоя? Виж, какво си имам? Какво? Какво си имаш? Дай ми ги! С това ще скоча. Само с това? Не. Какви са тия реклами, бе? Вижте, хора, как Мартин ми взе бронята. Базикам се, бе. Така.
Така, готови са ни спелките. Абе, Марти, имаш ли някакъв Diamond или Iron нагрудник? Намери. Често да те траим. Панталони ми трябват. Ето там има. В този чест ма са малко изхабени. Кой бях? Къде бе? Чай да намеря в кой чест бях. Аз намерих някакви. Да, ето, точно. Ама нямаше ли нещо къде аз го бех изпил и то ми ги възвръща за минути? Regeneration? Да. Regeneration. Да, бе. Ма чакай да видим дали имам. Имам. Аз тия дорите ми не трябват. За 22 секунди, що за толкова малко? Сета. Добре, и хора, сега ще скачаме. С Pro-тройката знам, че ще загубим. Викам, че ще загуба Pro-тройката сега. И аз ще загуба. Ма каква? Нагрудник Pro 4 броня. Ма Diamond ли? Нагрудник. Не. Добре. Колко е една легендарка? 30... В шопа ли? 35 000. Късмет да я вземеш. Сега го килвам това. Кой? Стой! Изчакай ме. Скачам, не мога. Не бе! Пия вече. Марти. То ма чака. Рипай. Бърз ще съм. Къде си? Али, багна ми! Не, успя. Ма къде си? Долу в дупката, най-отдолу. Ма сега се качвам на горния етаж. Има ли някой? Опа! Сега ще се бия с някой. Това ли си ти? Ще го убием? Не можах, аз умрех. Да, казах ви хора, че ще загубих. Не знам защо винаги... Виж, кой убих? Али, аз взех нещата, бе. Бум-бам. Обърни се! Дай. Прибий го. Давай, следи го. Майко, стой. Давай, аз ще го убия. Аз ще го убия това. Нема ядеш, лек, убий го. Бум-бам и таям, бе. Така. Айде, кавай е тука. Идвай, бе, Марти. Кавай е тука. Следи ли ма? Къде е точно? Марто, плиз, помогни ми. Ама той е аранка, бе. Той ме приби. Аз сега ще го килна. Ого, умирам. Абе, видели, бе, тия двамата и килна. Майко! Глей от тук, бе, хак, бе, човек. Не е хак, бе, Хак е, бе. То ме уби, Diamond, така, бе. Искаш ли още един път да скочим, бе, че ми стана забавно? Забавно, ама 100 брони са. Глей, как ме килна това. То няма как да ми е взел всичките неща. Виж, че Дадар ме е подкрепил. Килнах и Блейки. И като го килнах, той пише Ендерлоу е хаки, Дарк, Ендерлоу не е хаки с мен. Майко, толкова е много силен, бе. Да, бе, знам, бе. Според мен е хак. Ма той с Блейки би какво заправи най-силния, бе. Уби някакъв. Аз съм тим с него. Ще играем ли още една игра и айде? Чакай, бе, аз се сприятелих с него нещо. С кой? С Блейки.
Ма вие сте в парти, бе. Не сме. В парти сте. Не, нали си кредитнахме наш. А, да. Мали как ме яд. Арест. Абе, Идвай, абе. Да, бътката дойде. Ма къде да идем? Валката. Той... Оф, аре пак да. Оф, ама не, ело на Арпенов този път обаче. Айде. Да скочим. Че на ларп едно в едно не идват всички. Майко, от 3 години не мога да намеря една броня. И аз така. Ние имаме повече до коженки. Всеки е така, Марти. Така. И по 3 лега, ето, фърлих ти там. Бей ги вземи. Значи, стокетка, регирайшка, така. Речка. Трента. Тук има ли нещо? До 3, 4, 5, 6, Стренка. Марти, ма аз знам броня, човек. И аз сега си търся някаква. Да почнем пак с кожените. Че май така ще излезе. Оп, аз намерих някакви. Ма са почти щупани. Да, точно. Пак ще ми стискат. Абе, не ме интересува, бе. Фобе, Я... ларп. Ено. Ние ще умрем бързо, какво? Знам. На мен ми трябват само панталони. Не знам защо само в Magmacraft има толкова много хакове. О, да, то спесата е тука. Стой! Виж го то. Кой? Спесата. Ела на едно в едно. Пецата ли, бе? Пецата ли е? Спеца ли? Ела! Чакай, не съм си взел броня. Майко, хората клип го прави единствено за вас, той се качва сигурно 5 часа некъде, защото е вече половин час. Марио, по-бързо! Нямам панталони. Абе, бей, ще ходя с кожени, аре. Коженка с дъма меч, така ли? Коженка с айрон меч и айрон броня и дъма каска. Аре бе! Хубаво, като кил на някой, той се им вика, че съм хак. Ма къде си бе? Идвам. Айде, че аз ще се рипам. Айде, пий и яш. Спеца. А спеца? Какво ще го килна този букук? Не бе, пича, ако гледаш този клип, или ако си по-голям от мене, спеца, да знаеш, какви са ти букуци, бе. Ние така си говорим. Рипай. Спеца. Да, ние така си говорим. Охо, хака. Хака. Ама хака го убих. Ема, сега ще ми дадеш айтемите се. Ще ти дам. Браво, Марти. Чай, той има и дъба каски глупости. Дъма каска почти изхарчена ли? Да. Аз се бих с нея. И още 2-30 айрон И брони. вече тия ще ме прибият, човек. Не, излезни оттам, ела в холма. Аз да се спаса. Да. 7 минути, 30 секунди, спитка. Абе! Айде, яла! Ело при холма! Неква тук Ело ли при беше? холма обаче! Горе Моника ли е, каква ли е?
Моника 98 ни беше върху навеса. Все там. Така. Значи, ето ти меч. Ето, така. Ето. Само малко ще пооставим. Брони и мечове. Аз си го взимам. Значи сега стрентката има време. Това си го взимам. Една спитка ми трябва. Спитка ми намери бързо, че спис. Хора, честно казано, ако аз съм снимал така на местото на Мартин, толкова време ще ми гръмне комп. Не го слушайте, не е верно, просто той... Нещо му се бъгнал компа. Аз си мразя компютъра. War пипи. Имам лоши моменти с него. Аз пак рипам, идвай. Идвай да ми помагаш. Стой. Ма няма какво стои, бързо. Айде, Hellworks. Е там. То Даймъндка сега баци. Да, бе. Да. Сапа какво не може да намеря? Сапа стрентка не може да намеря. Аз това е резистен като да. Топа нема. Нищо. Идвай, то не може да го килна баца. Какво? Аз съм с една поизънка и една инстант демичка. Аре, идвай ти. И с две здраве. Бързо идвай, бързо. И с едно комбо-ломбо. Тук ли си? Ай, аз съм си изпил. Нямаше годенка. Ти си пий глупостите. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ай, рипай, готов ли си? Ма то няма никой долу. Има, той се отдалечил. Айде. Стой. Чай, той ще го... Ай. Ето го, идвай. О, то мене макила. То мене ме направи на попара. Мен не. Да. Ей, че не съм с трендка, бе. На 13, то ме удари с 2 хита и умрех, баца. И добре, хора, това ще бъде за този клип. Ел до мене. Ел до мене. Така и